съседите им писна от панаири. Да видим проблема в теб или в мене. Май, крайно време да се разбереме. Вземи го ума, леле, да не си бандит. Като гледаш на проблемите си точно моя тип. Обадете се на сота, преобърна ми живота, а разума ми казва бай. Давай газ, нали да си у нас. Нерви късали, не знам от мама, че това е моя мъж. Няма